беше издаян и ти казвам, ми се ще е за такива разни коловози, работи зависи глупости колко малко. поддържаш, то значи колко ще издияне. Зависи дали го правиш или не го правиш. Не, основните възли. Диференциалите и рамата най-вече ме интересува колко ще ми издържат. Ако се спука, нека да се подсилва. Диференциал се троши, се спънява. Има лошото е, че тия са ми с най-бавните предавателни числа. Другите са, къде ги имам, са по-бързи, а двигателът няма мощност. И сложим ли му другите, вече забравям за големи. Какво ти е предавателно? 4,78. 4,78? Добре. А другите са 4,56. Браво, много големи такива, много малко. И на слаб двигател. Какво да му турат? Та да има никакви нютони този двигател. Не знам, изобщо си нямам представя колко. Ама по него чувствам, че няма никаква сила. Да не влезне ли обороти. Аз ще слагам 4,88 на моя. Предавателно число. На гегата са там. Тръгваме ли? Епа сигурно. Чакай да изключим аз това. Хубаво е. Но тук вехме. Заклопваш нека аз имам на работа. Добре, какъв е смисъл да си само назадно с включени хъбове? Не бе, тук, защото не ми трябваше да съм на по 4. Пък сега караш само назадно с включени хъбове, какво става? Нищо, търкалят си предните полоски